Това ден продължава, уважаеми зрители. Според Черната кутия, ниският полет е причина за трагедията с военния самолет на граф Игнатиево. Знаете, Черната кутия беше изпратена заедно с наши експерти в Чехия за разчитане. Това е първата информация, която излезе преди няколко часа по повод тази трагедия, която, за съжаление, отразявахме така дълго време и дни наред в ефира на телевизиите. Авиационният експерт Тодор Иванджиков включваме сега с първи коментар. Господин Иванджиков, здравейте! Здравейте! Спомням си, че последният ви разговор беше именно по повод, за съжаление, тази трагедия. Съболезнования още веднъж на семействата и близките на загиналите двама български пилоти. Сред версиите, които тогава разисквахме с вас, присъстваше именно и тази. Ниска височина, поради което се е стигнало и до тази трагедия, сблъсъка с земята. Какво можем да кажем в допълнение на информацията, която все още е оскъдна, разбира се, от разчитането на Черната кутия? Да, аз го, като човек, който все пак разбира от авиация, с нашите колегички видяхме, че полет е нисък и затова казах, че това е една от причините това да се случи. Но защо се е стигнало за изпълнението и опита да се направи кубинската осморка, при положение, че е бил нисък полета, все още не знаем. Така че трябва да сглобим целият пъзел като команди за полета отдолу, пилота защо е решил да го изпълнява. Това все още няма да можем да го кажем и трябва да изчакаме на пълна разчета на черни кутии. Аз предполагам, че има доста още информация, която може би не е разчетена напълно и трябва да изчакаме пълния репорт на черната кутия, плюс свалените данни вече от РВД-то, военното РВД, които са били там, от хората, които са управлявали полета от земята. Всички този пъзел трябва да се подреди и да се намери, пак казах, коренната причина за да се случи този инцидент, пореден в военно-въздушните сили. Сега, моля ви... Защото само довиняваме да обвиниме в някой, дали пилот, дали който е командовал. В момента не би трябвало да го правим, трябва да изчакаме и да си направим правилен анализ, когато имаме пълната картина от всичко. Със сигурност не искам да влизаме в ролята на съдници, нито аз, нито вие, нито вас да вкарвам в това. Не е това целта. Чисто експертно искам да разискваме ситуацията, дори ако искате да излезем от този, за съжаление, трагичен случай, в който загубихме човешки животи. И да поговорим за това как обикновено се случват едни такива действия, едни такива мероприятия, едни такива събития, в които се прави демонстрация. Подава ли се команда или пилота на своя отговорност решава в каква ситуация, при какви предпоставки да извърши една или друга маневра, например? По принцип, може да се подаде команда от земята, но това става всичко за секунди. Да се прекрати и да се направи втори заход, втори опит, защото е ниска височината, както в конкретния случай. Да, може да се спре, може да... Това е тренировка, това е... Интересно, просто при нас имаме много малко време за да летят. И това са едни хора с голямо желание. Еуфорията понякога е в повече, че се качват, че правят, че имат възможността да правят това нещо. И хората, които живеят с авиацията, сърцата им просто няма търпение, се качат да направят пак нещо, да покажат какво могат, понякога води до грешки. И всичките тези от земята трябва да се контролира това нещо. Трябва да има пълен контрол и от пилота, и от земята, да има пълен синхрон. И когато се види, че нещо най-малко се отклонява от заданието, трябва да се прекрати. Основно при тренировка. Обяснете ми го, като аз съм човек, който не разбира от вашата работа. За съжаление, нямала съм възможността да се докосна до порива, до желанието, до еуфорията, ако щете така, както вие определяте на това какво правят българските летци. Как се случва една тренировка? Има един човек, който е долу на земята, контролира маневрите, подава команди или нещо друго. Имаме пилот, който управлява машината, извършва вече на практика с машината маневрите тренировъчни. Как се случва целият процес? Защото си го представям като да има някакъв ред. Както аз имам продуцент, който в момента е на ефира, режисьор, който казва как да се кадрира, кога да сменя камерите, а аз съм тук, за да разговарям с вас. Разбира се, значи има предполетна подготовка, където се изговарят нещата,
изписват се нещата, преговарят се още веднъж. Преди полет се преглежда машината, пак се повтарят. Има много точен ред, кой какво отговаря, в кой момент може да се намеси, кой има преимущество при командите. Тук имаме двама пилоти. Знаем, че майор Петко Димитров е карал. Не знаем детайлите, какво е сведено още като команди от земята. Защо не е прекратено, все още не знаем. Като повечето колеги, които са и военни пилоти, смятат, че височината е била ниска. Защо не е подаден сигнала, при положение, че са 100% това е, трябва да е проигран. Трябва да е, винаги има лошия вариант при нас. Ако се случи това, какво правим? Ако се случи това, какво правим? И те 100% са били подготвени за това, но явно се е получил пропуска в цялата организация. И трябва да се намери точно това. Къде се е получил пропуска в организацията и това, което се разбрави при полета? Черната кутия, да, ще ни даде ли отговори на този, на тези въпроси, защото той не е един. Дава ли информация за командите, които са подадени? Аз като инвеститор в една от най-големите фирми за разчита на черни кутии, знам какви репорти излизат и в какъв формат. В такива инциденти понякога поради удара може да имаме проблеми в черната кутия и да има част от записите, които да мога ги разчитаме. Тя ще ни даде част от информацията, не бих казал пълната информация, но ще осветли дали имаме проблеми в машината, технически, и ще разбереме какви евентуално разговори, макар че трябва да са записани и от кулата, там трябва също да се види какъв е запис, какви са били разговорите евентуално с земята. Тоест, ако няма запис на кулата, ако няма запис на кулата, дори да има запис на няма как да получим точните команди, които са подадени, ако няма запис на кулата, както казахте. Има разговори, които са вътре в кабината, които може да не ги чуе кулата, така че черната кутия ни трябва да разбереме какво са си говорили и вътре. Аха, разбрах. Добре, господин Иванджиков, аз благодаря още веднъж. Късно с нощи ви се обадихме, за да ви включим, защото тази тема е важна и не трябва да се потулва като медиен интерес, за да научим точно какво се е случило. Пак повтарям, за съжаление, загубихме двама български пилоти, много добри български пилоти. Продължаваме да си говорим за малкото часове. Можем ли да направим още веднъж с вас сравнението колко летят българските пилоти и колко летят в другите западни държави, също членове на Европейския съюз, също членове на НАТО? Многократно по-малко. Статистиката само това, че имаме 4 самолета L, от които са на разположение, 2 хеликоптера Крюгер, а другите на земята се ползват понякога за части. Това означава, че нямаме достатъчно финанси, нямаме достатъчно полети и пак казвам, оттам се тръгват нещата. Да, имаме проблем и ние вече това не е първият проблем. Това са няколко години подред ние имаме подобен проблем. И трябва да се направи правилния анализ. Защо е получено това? Защото няма достатъчно полети. Защо няма достатъчно полети? Защото няма пари. Трябва да се направи пълния анализ и да се вземат спешни мерки, за да спрем да губиме професионалисти, защото те са ни кът. Ние нямаме толкова вече. Това са двама инструктори, които аз наистина не мога да разбера защо и двамата инструктори правят демонстративен полет. Което е също един от въпросите, които трябва да си го задаваме. Кой трябва да отговори обаче на този въпрос? Защо двама инструктори правят един демонстративен полет? То заедно. Според мен колегите от ВВС, от Министерството на отбрана, те са специалисти, те знаят те защо са го взели това решение. Не сме ние, кои сме повече в цивилната авиация да даваме тези отговори, но те трябва да си ги зададат и ние, както казвам, ние сме толкова малко хора, че се познаваме всичките. И това, че сме приятели повечето от нас, не трябва да е причина да сподтулваме и да скриваме някои неща, а да си кажем истината. Колеги, това сме сгрешили, трябва да го спрем това нещо. За това трябва по-голям бюджет, за това трябва повече полети. Инструкторите трябва да не правят, трябва да си направим специално звено, ако трябва да правим демонстрации. Има какво да си поговорят колегите и да вземат, надявам се, наистина правилни решения да се променят нещата в ВВС, така че да не губим колеги.
Много ви благодаря още веднъж. Авиационният експерт Тодор Иванджиков в ефира на Твоя ден. Благодаря ви още веднъж. Реклама сега, уважаеми зрители, продължаваме.